Невероятен! Как може, бе? Как може така да възкликне? Е, така викат. Знаеш ли къде още? Къде? В Лукорско викат така. Заради незаконната кариера, която тревожи местните, но не и институциите. Е, институциите защо пък да се тревожат, Маринко? Ми все пак това се случва заради проект, струваш някакви си 234 милиона лева. О, е, ти богу! Айде сега и ти ли! И ти ли! Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Йорданов. Един от най-важните проекти за правителството е строителството на стратегическия обект Северна скоростна тангента. Северната тангента на София ще глътна за 17 км близо 234 милиона лева по оперативна програма Регионално развитие. Жители на Софийското село Лукорско ни потърсиха, за да се оплачат, че пътят към селото е постоянно в кал и пепел. Причината ли, скъпи приятели? Причината са десетки камиони, които извозват безконтролно и нетрен материал към Северната тангента на София от, представете си, незаконна кариера. Жителите на Лукорско бяха много търпеливи към тази кариера, която извозва инертен материал към северна скоростна тангента. Знаехме, че това е стратегически обект, че той трябва да бъде открит преди нова година и ние до тогава търпяхме. Минават 50 тонни камиони, поне 200 на ден, най-малко 200. Първопричината за всичко това случва е тази незаконна кариера горе. След като записахме първите материали за село Лукорско, институциите очудващо започнаха да работят някакси. В ръцете си държа писмо от архитект Влади Клинов от Столична община. Писмото е адресирано до няколко институции, сред които две министерства. От общината отчитат, че в имота се добиват инертни материали, които се влагат в строителството на Северната тангента. И сега внимание! Не са представени документи от фирмата за извършване на такава дейност. Има обаче съставени актове за кълта, която камионите изкарват на пътя за Лукорско. Четем, че в общината все пак има някакви документи за въпросната кариера, но документацията нарушава закона, защото не уточнява обхвата и, забележете, съдържанието с А на инвестиционните проекти. Не са изяснени всички характеристики на обекта, не е представен и проект за безопасността. Документацията не е съгласувана с експлоатационните дружества, контролните органи и институции. Архитект Влади Калинов е категоричен, че компетентен орган за произнасяне е Дирекцията за национален строителен контрол. Ето ни вече пред Дирекция национален строителен контрол, от които ще разберем дали най-накрая ще свършат работата по проблема в село Лукорско. Здравейте, добре. Кажете какво искате. Искаме да срещнем с директора на НСК. Сега. Вие сте от охраната, добре. Директора не може да се срещне. Получихме от НСК само писмо, в което казват, че нямат правно основание за предприемане на действия. Тоест, от общината казват, че ДНСК са компетентния орган, а от ДНСК казват, че не са. Някой друг е. Междувременно, от регионалната инспекция по околна среда и води направиха проверка на място, от която с нетърпение очакваме резултата. От Минно-геоложката камера пък отказаха да се видят с нас, въпреки че са запознати със случая. Може би се оплашили от това, че става въпрос за Северната тангента, любим проект на правителството за над 234 милиона лева. Потърсихме и Столичния инспекторат. Ето какво каза пред нашата камера госпожа Веска Георгиева. До момента Столичния инспекторат с какво се е сблъскал за село Лукорско, конкретно за този сигнал и за табаните там, на Кремиковци? Това е един проблем, който е от няколко месеца. Постоянен проблем. Возят се насипни материали от табаните на Кремиковци към трасето на изграждащата се Северна тангента. Част от камионите возят без чергил. Друга част при влажно време или мокро, каквото е сега, са с скални гуми. Проблема е по-основен. Наистина, можете ли вие да го дефинирате по-конкретно? Не само замърсяването на пътя. Нас като инспекторат ни интересува какъв е статута на този обект. В момента този обект не се знае какъв. Грешим ли ако твърдим това нещо? Поне аз като директор на инспектората и моите колеги не знаем какъв му е статута и кой е отговорния, за да осигури условията, изискуваме по наредба относно извозването на материал, защото това не са отпадъци, очевидно, отивайки за строителен материал. Въобще има една неяснота, която се надявам да бъде разрешена в скоро време. А да видим сега какво ни казва госпожа Георгиева и след края на официалното интервю. Искам да ви кажа и друго. Това си е работа не за телевизия, за прокуратура и за ДНСК. Парите са европейски. Мислите ли, че някой ще каже, това не е качество? По-скоро вече убият, колкото да кажа. Уникална държава!
уникални институции. Няма да продължавам с една другата фраза. Моля ти се, не дей. Ние продължаваме обаче да дишаме във врата на всички, които имат отношение по темата и да си знаете, ние дишаме тежко. А всички от вас, които си мислят, че в живота ни няма място за подобни далавери и искат да ги изобличат, нека кандидатстват за репортери на Господари на ефира в нашия сайт.